Любители от YouTube. Здравейте, аз съм Дарков и днес аз ще играя Майнкрафт на компютъра ми, а той от Телефона ми. телефона. И, да знаете, че аз сега правя пак първи епизод на моето самотно оцеляване. Правеца при мен се стъмни. То при мен е още ден. Да, забравих да ви кажа. Тук бях намерил някаква къщичка на дърво. Да, това е много чудно, даже каквото и да си мислите, той я е намерил. Ако исках... Скелет! Да, това ще е друг първи епизод, на който аз ще снимам сам. Той нали там оцелява. Да, аз оцелявам срещу глупав скелет. Ще си направя една за ножица. Аз познай какво си правя. Iron Match. Така. Чудно е. Дарко, ще е хубаво ли да си прибера храната, според теб? Да, ако нещо дойде. Аз ще взема 5 дини. Ей, бореца, виж са този скелет, как ще го изяде. Изяде го То ще те смачка. Май те стрелят 2 скелета от някъде. Само това ще ти кажа. Мисля аз да си... този епизод ще го играя с чудовища. Не ми пука, все ми едно. Но сега, вместо да съм с стрелката ще бъда така, защото ще ми е по-удобно, нали? Да ги трепа. Ще е по-удобно, даже е удобно така да се оцелява с кръгчето. Познай какво? И да, дами и господа, Дарков му падна бол лък. Това имаме една стрела в окото. Това, знаете ли, че когато убих този скелет си заслужаваше да остане малко кръв, защото ми пусна лък и 2 стрели. Това си заслужава. Не знам дали виждате, но аз сега си прибирам всичко, т.е. айрон, всичко, какво не ми е нужно, нали? Оставям си храната и торчовете, сега долу ще освета за моята битка. Аз опитвам да се дженерейт на някакъв, ама няма да стане. Ти откъде имаш айрон меч? Верно, че ти намери айрон. Да. А сега положението ще осветят с торчове малко отстрани, защото нали като се бия и ще е тъмно, няма как да стане. Така, крипър! Една баща ще гръмне по някакъв време. Да. Ой, не! Чух зомби. Теб май оцека ще трепат, аз ти казвам. Сега си прибирам торчовете. Ако има крипър, се качвам веднага горе, защото малко трудно ще го трепа този крипър. Първото на телефон е по-трудно да се убива крипъра, на компютър е по-лесно. Сега прибирам торчовете. Ще си подреда инвентара. Паяците са най-важни за мен. Малко бебе зомби. Да знаете, че бебетата зомбита са много мазни. Така, пусна ми месо. Нека ти пуска. Става при мен нощ и мисля сега да слизам долу да ги цапа, нали? Ела бе, паяк. Не ти крипър, бе. Крипърите аз много ги мразя отлично. Ой, май! Как гръмна зомби! What? Аз имам 2 меча, гати гота. Тук ще има голяма речка. Гати бъгавото. Какво ста? Вижда се, че аз имам 2 меча. Гати. Слагам си друг меч тогава. Само си оправя инвенторито и слизам долу, за да ги цапа. И при теб ли е нощ? Да, при мен сега става нощ по-скоро. Не искам... Крипърите никой не ги обича, всеки знае тази работа. Освен аз, защото обичам да ги трепам всякакви. Аз ги обичам да ги гръмвам.
Защо? Сега ще погледна колко минути е клипа. 5 минути. Екстра. Къде са те смърши? Аз ще отида горе и като се наспа ще видя някъде паднали айтеми. Така мисля, че ще стане, не знам. Ще наблюдавам от количката си горе и... Въй как паднах. Фак. Не падай, качи се. За малко ще да падна. Въй. Не ми взе демидж. Его един паяк. Паяк идва. Така. Качвам се така. Паяк идва ли по мен? Въй, паяк се катери. Аз си лягам. Аз легнах. При Дарков още нощ той няма легло. Защо не си направи легло, бе? Аз сега търся овце. Ти не намери ли? Убихаме. Кой? Верно. Кокошки. Още едно зомби тук виждаме. Мари, бе, зомби. Въй! Как ми наврехлетя, бе! Гати буклука. Мари, бе, матка. И да, гледам на Дарков компютъра дали има Wi-Fi. Интернет, аз па Wi-Fi. Ето Wi-Fi интернет, да се каже с едно. Как ми дойде мазно? Марие! Що не паднеш, аз ти кам? Да ти. Гати мъката стана с това пак. Опа! За малко да падна в една ръка. Да, не знам дали сте видяли, но веднъж бях снимал, по-скоро с нощи, снимах на една игра, наречена Агарио. Прасета! И да се каже в честност, наистина тази игра е много интересна и мисля да направя втори епизод. Не знам защо я изтрих, но мисля пак да инсталирам. Ама когато чак имам Wi-Fi. Не когато няма Wi-Fi. Тук видях нещо и така да умира. Дали познавам нещо? Мани се, бе. И да, аз просто нямаше какво да направя и започнах да снимам. И защото после ще караме колелето и затова нямаше какво да направя. И до това после няма какво да измислим и реших да заснемем, нали? Някои коко бинс са ми пораснали. Напоследък нещо не виждам крипъри, много странно. Но виждам крава. Да, сега ще ви обясня за мечовете. Значи, като имате каменен меч, убивате кравата в 2 удара и останалите животни също ги убивате в 2 удара. Освен мобовете. Мобовете са по 3 удара, нали? На Minecraft Pocket Edition. Ако си с дървен меч, поне ги убиваш от 4 удара. Ако си с ръка 5 удара, не. С дървен меч 3 удара, бе, а с ръка 4 удара и ги убиваш, нали? Ето вижте ми газарското скине. Не чак толкова готино, мен ме кефи. Тук в мината дали ще бива нещо? Възможно е. Въй, познах мобовете и веднага прилипи се спамват. Ще е хубаво да направят вампири. Няма да е зле, като и лоша идея. Я зомби. Ево ми тук, бе, патко. Ти нещо... Въй, 2 зомбита! Въй, крипър! Как не ми липсваше този крипър?
Отивам да го Въй, скелет! Паяк, всичко около мене. Събарям крипъра долу. Отивам да избера огромното дърво. Скелета да го трепа ли според тебе? Не знам. Дарков. Ям си бисквитката. Ням. Мани се, скелет. Ти няма ли се магнеш от тук, бе? А, да, скелетите се убиват от 3 удара. Ето, убих го току-що. Я, крава, отивам да я оттепам. Аз ако умра ще стане много голям фейл, аз ви казвам. Казвам го по-точно още от сега, за да не се чудите. Мисля да не избързвам с Iron броня, ще си направя първо кожина. Имам 3 кожа. Много, няма що. Направо съм забогатял Дарков. Малко зомби! Чекай. Малко зомби! Добре. Ето ми на мен ми пусна ротен флеш. Мари, малко зомби! Викай. Не може да се качиш, мани се. На мен ми пусна перце. Малкото зомби ми пусна перце. То по принцип Pocket Edition ти пускат пера. Не, на мен ме е пускал ротен фреш. Защото знам и как да оцелявам в истинския Майнкрафт на компютър, така че от Майнкрафт на компютър съм се научил да знам толкова много неща. На Pocket Edition снимам. И аз ще хапна малко дини, защото тъпот малко зомби, крипъра и скелета ме тепаха. Що се смееш, бе, Дарко? Кола кокошки с брат дута ми. Това не ми помогна. Ще взема още малко към 5. А те зрителите чуват ли ме? Да, трябва да те чуя да е. Добре. Ти си близо до мене. Стигнах до поле. Уау! Виждал ли си такава река? Уау! Нет. Тук има още? Мисля, че в полето ще е хубаво. Сега ще видя колко минути е клипа. 12 минути. Са още 2 минутки снимам. Само да ми се изпече храната. Спирам клипа и излизам. Ние двамата с това, Дарков, излизаме да караме колело. Нали така, Дарков? Да. Да не ми кажеш, че не съм ти казал. Добре, аз сега... Казал. Да, сега ти го казах, лъжец. Гати тъпото, нищо не ми се спална. Аз си правя къща. Ако чухте този звук, аз го правя, защото нещо... Не бях в голямо настроение да снимам клип, но... Нали... Като няма какво да правиш, трябва да снимаш това. Аз съм като знака номер 2. Той беше казал на един клип, че не му се снимало, че не му се било снимало, защото просто няма какво да прави и решил е така да снима. Аз му гледам клиповете на знак. Продъз. Дали ще ми стигне той пиле? Ще сложи малко дърво да се пече. И ще изпитава въдицата, защото... Така. Защото аз искам. Айрена ще го изпека в другия епизод или зад кадър, така да се каже. И изпекох си храната и така, само да си прибера всичките неща. 4, 5, 1, 2, така. И това беше края на епизода. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, абонирайте се. Да. И нека сега Дарков още нещо да каже, ако иска. Да, много се надявам клипчетата му да станат известни. Това очаквайте другия епизод на Майнкрафт и до скоро. Ще се видим. И чао!